Собственик на държавата. Тишърт си взех, а? Яко пленче. Слугата! Дай един чува с 25-чка. Край машината се подкара. Дай. Той звучи като Филипсма. Ами да, виж го какъв е внушителен. Той сигурен ще е 25. Дано да не са си направили гаргара. Мишка. Дай балони. Любимото ми. И на мен много ги меля. Кого ми ги даваш? Дай ги на масата, бе. След малко някой си изде пердаха, май. Майко, ай ще. Виж го застанам като попка, ро. Чай, стой малко, я кажа, но ние трите маси да дойдат. Майко по имена ли ни извика? Момичета, черпете. Да, кралючести. Но кой ще ни ги надува? Кой да, аз ще ви ги надувам. Но скъй какъв галантен, той си жентълмен, ма. Леле, така като го представям, знаеш къде. Добре. Добре ли? Гледай как направи. Не издържам, дюз да ми се отвори. Спасибо. Ето, Форми. черписа. Искате да го разделите. Ай, двамата от един, ма. Искаш ли? Ами, да. Искаш ми какво ще правиш? Днеска е много дажда. Да, ма, да не е бил на погребение. Да ти кажа, предпочитам така. И аз, доста по-луксозно ми е. Да, бе, вместо да ми подарява Луис Витон. Това ли превъртя? Виж го как ни опознава. Ама какво му бяха направили горките балончета, бе? Бъли си, ма. Целият въздух се е скрил там. Сега просто ще ги нокаутира, ето. Виж как се разглежда фраговете. Защо бе, мъртви са? Точно се тази стойка си мисли как ме го видя ли му грездия, бе? Или той си го е представил, или е ходил да прави крака. Чекай, това лазер дет ми свети на газа, не знам. Май те е взел на мушка.